По думите на директора на областната дирекция по безопасност на храните в Ловеч, доктор Росен Федерчев, е определена ефектирана зона от 200 квадратни километра. Служителите на северо-западно държавно предприятие претърсват района за умрели диви свине. С заповед на директора на регионалната дирекция по горите в Ловеч са определени и подзоните. В подзона А, която е 3,14 квадратни метра, е забранено да се извършват дейности като дърводобив, транспортиране на дървесина, лов, Събиране на билки и гъби. Ограничава се и достъпът на хора и животни. В останалите две подзони е позволен индивидуален лов, лов с капани и групов лов, но без кучета, както и други неотложни дейности. Определени са и мерки за биосигурност.